Здравейте! Казвам се Илина. Завърших първа езикова гимназия с английски език, а в момента съм четвърти курс право в Софийския университет. Здравейте, аз съм Симеон. В момента уча в Кеймбридж, Великобритания, а преди това направих бакалавърската степен в Манчестър. Завърших първа езикова гимназия през 2012 преди да замина за Англия. Здравейте, казвам се Виктория Георгиева. Изучавам мениджмънт на водния транспорт във Висше военноморско училище в град Варна, втора година. Казвам се Анелия и уча медиа в Робърт Гордън Университи в Абердин, Шотландия и съм втора година. Здравейте! Здравейте от Слънчева, Калифорния. Аз се казвам Александрина Стоянова и съм четвърта година електрическо инженерство и компютърни науки в университета в Калифорния, Бъркли. Здравейте, казвам се Надежда Панова, завършила съм право в Великотърновския университет. Здравейте, казвам се Аркан, уча в Икономическия университет в Варна и съм четвърти курс със специалност счетоводство и контрол. Избрах да уча право, защото той е в основата на всички сфери от живота. Всички знаем, че хората са несъвършени и като такива между тях възникват конфликти. Правото разрешава и предотвратява конфликтите. Той е заместител на естествения отбор и закона на джунглата. Избрах Висше военноморско училище именно защото е лидер в морските специалности. Както предполагам повечето от вас, не знаех какво точно искам да уча в средата на 12 клас и знаех, че искам да е нещо малко креативно, да се общува с хора, да не е някоя точна наука и избрах медията, тъй като е абсолютно разнообразна, учим страшно различни неща. Още от много малка се ходех на състезания по математика, информатика и физика, но винаги нещо ми липсваше. Исках да се занимавам с нещо по-приложно. Исках да видя каква е ползата от решаването на тези задачи. Затова реших да се занимавам с инженерство. В момента се занимавам с софтуерно инженерство и пиша програми. И това наистина ми оставя голямо удоволствие да виждам нещата, които правя и да знам, че хората по света ги ползват. Аз не ходих на толкова много състезания, колкото Аля от предишното клипче, но мисля, че мога да ви кажа какъв е смисъл от решаването на всички тези задачи. Това, с което се занимавам в момента, е машинно обучение, което е част от изкуствен интелект. Като целта е да се създават алгоритми методи, които могат да учат сами системи от правила. Общо след това, което Facebook прави с вашите данни, за да може да рекламира както трябва, аз пробвам да приложа в медицински аспект. Сега е времето, в което да учите и да търсите стажове по специалността си. За момента може да намерите работа, която е по-добре платена, но тя няма да ви осигури нужните знания, умения и контакти, които занапред ще бъдат полезни за вашата реализация. Следващата стъпка, това е вашият шанс. Бъдете склонни да пробвате различни специалности. Бъдете отворени към различни опции, които ви се предлагат. Приканвам ви да използвате всяка възможност за развитие на вашите теоретични знания и практични умения. Смело направете своята следваща стъпка по пътя към успеха.